Please welcome the boxer representing Russia, Alina Kantemirova. Чухте, уважаеми зрители, тези, които ще спорят за титлата в категория до 57 кг, казах ви преди малко, Алина Кантемирова от Русия в синия ъгъл, тази, която спря нашата Анна Мария Дялова по пътя към златния медал. Срещу нея в червено поредната италянка е трета в първите 4 финала. Виждате на вашите екрани Даниела Голино. На 8 на финалите тя победи Джесика Зелашко от Полша с 5 на 0. На чепър финалите се налори с 4 на 1 сирийски гласа над англичанката Елис Глин. А много трудно на полуфиналите се справи с чекинята Ленка Бернардова. Далеч по-убедителна бе Алина Кантемирова. На 8 на финалите Сабина Саба от Унгария бе причупена с 4 на 1 сирийски гласа. Още по-убедителна на четвърфиналите Оксана Закриуская бе отказана във втория рунд от Кантемирова и нашата момиче Анна Мария Дялова се бори, но загуби с 0 на 5. Така че рускинята на вашите екрани влиза като фаворитка в тази среща. Финал до 57 кг. Да видим дали ще спре победната серия за Италия или пък Даниела Голино ще ни изненада и ще запише хет-трик, както и вчера ни изненада на полуфиналите. Припомням, че има още една италианка в категория до 69 кг, Мелиса Джемини. Но за нея ще говорим малко по-късно. Всичко е готово за начало на този двобой, който ще бъде, на който рефер ще бъде, виждате на вашите екрани, е нашата Мария Каваклиева. Първи рунд, раунд 1. Малко по-висока е италианката. Вчера изпита доста затруднения тя срещу Ленка Бернардова. Дори останах впечатление, че ще загуби този полуфинал, но в крайна сметка успя да убеди съдиите. Тук обаче е съвсем друго препятствие срещу нея. Поне според мен безспорната номер 1 в тази категория, Алина Кантемирова, която до момента бе много убедителна във всичките си срещи. Дори ако забелязахте, отказа и то некой да е украинска представителка с явно превъзходство във втория рунд. Значи пред финалите. По-предпазливо обаче започва, все пак е финал Кантемирова. Чухте и руската агитка. Сега има проблем, може би, с екипировката. До момента всичките се срещи, Кантемирова започваше с бурни атаки, сега обаче явно е решила да смени тактиката. Изчаква Даниела Голино, която пък от своя страна също много не бърза. Се задоволява с единични прави да изпробва и тя слабите места. Успя сега Кантемирова да пробие защитата на своята противничка. Доста постен първи рунд. Което остава 30 секунди. Но при него с нищо няма да го запълни. Се надяваме, че следващите два ще бъдат доста по-интересни и по-атрактивни.
Ами както го започнаха този първи рунд, така и го завършиха двете. Дами и господа, в залата с нас е господин Алексей Тищенко, двукратен олимпийски шампион. Моля за вашите аплодисменти. Ladies and gentlemen, today present is Mr. Alexei Tishchenko, two times Olympic champion. Please, your applauses. Наблюдаваме сега най-интересните моменти от този първи рунд. Разбрахте, че в зала София е двукратният олимпийски първенец Алексей Тищенко. Един от специалните гости на шефа на Народната централа Красимир Инински. Спомняте се как именно по негова инициатива в началото на годината по време на поредното издание най-силният турнир у нас. Международен за Купа Странджата. Бяха наградени всички шампиони, носители на престижни награди, но наистина признание за малко позабравени някои от тях. Дори отдалечна Куба успяха да присъстват. Начало на втори рунд. В финала в категория до 57 кг между рускинята Алина Кантемирова и италянката Даниела Голинова в червения ъгъл. Продължават да се дебнат двете. Мисля, че поне рускинята ще тръгне по-смело напред. Ако продължават така, доста ще бъдат затруднени съдиите. Не съм очаквал така затворена тактика. Но, както се казва, целта оправдава средствата. Все пак залога европейската титла. Първа по-сериозна атака и точно попадение за Кантемирова. Сега успява добре да контрира тук, отново боксерката е в сино. В едно и също темпо играе Даниела Голинова. Също го направи на полуфинала. Наблизаме вече последната минута на този втори рунд. Все още нищо съществено от двете състезателки. Прекалено дълго бе това проучване между двете боксерки. Въздух. След като думата падна от Кантемирова. Вероятно някой от двете все пак ще се престраши да атакува в тези последни секунди на втория рунд. Тук пък има и предимство. Едва първи клинчето в 6-та минута. Още рядко срещано. Леките и средни категории. Жалко и втория рунд нищо. Еми, можем да се пожелаем само в последния трети рунд вече да видим най-доброто от тях, да преценим коя повече заслужава златния медал. При повторението дали сме пропуснали някой удар. Ето един десен прав на Кантемирова. Тук падна в главата на Голино. Безспорно рускината е по-можеща боксерка. Не знам защо не го показва. Може да има и някаква друга причина, която не знаем.
seconds. Out. Трудна за ръководене среща и за нашата реферка Мария Каваклиева. Трети и последен рунд. Раунд 3. Да се надяваме сега, че в последните 3 минути вече ще се поразгърнат малко. Започва Кантемирова. Не знам как ще отговори обаче Даниела Голинова. Рускината е решила да спечели този златен медал с минимум усилия. Нанесе вече няколко удара. Докато съперничка няма отговор за сега. Само предупреждение сега към двете. Да вдигнат малко главите, резонното. Още две добри попадения на Кантемирова. Тук виждате как бавно и методично трупа точка след точка рускинята и да проправя пътя си към златото. Наистина с минимум усилия. Не вярвам да е толкова изморена от предишните срещи. Вижте как хитро прегърна своята съперничка, спести още някоя друга секунда, почина си, взе глътка въздух. Отново тук десен и ляво круше, за трети път вече прави тази комбинация. Още един добър ляв прав. Да, тук виждаме в третия рунд, класта си казва думата и е казал тотално Алина Кантемирова на играва италянката. Която се продължава в нейния стил. Обаче не носи нищо. Да, без много да се напряга. Елена Кантемирова в този трети рунд. Много съм сигурен, че не играе на 100%, но понапъна се лекичко и с такива приеми почива си, печели време. Още няколко попадения в главата на Даниела Голина, която наистина не знае как да противодейства на своята съперничка и вероятно ще се остане с сребърното отличие. Не видяхме добър финал, но и това го има в бокса. Не виждам някаква бурна радост в щаба на Русия. Въпреки че феновете не са особено доволни в лагера на Италия. Мисля, че няма да ме изненада тук. И сборния ще се поздрави с първа титла. Победител по точки с най-единодушно решение на съдиите. Winner on points by split decision, the boxer from the blue corner. Алена Кантемирова, representing Russia. Напълно очаквано, макар и не с пълно съдийско единодушие, Алена Кантемирова от Русия донесе първа титла за сборния в категория до 57 кг, 4 на 1 съдийски гласа. Двама от съдиите са доста категорични от Франция и от Испания, другите не толкова, но в крайна сметка по-добрата съседателка заслужено триумфира. И е новата шампионка в тази категория. Сега очакваме и следващия две финалистки. Номер 304 при девойки в категория до 60 кг. Баут номер 304 in women's youth lightweight category. Рефер на срещата, рефери,
Pier Paolo Avoglio, Italy. Judges: Croatia, Greece, Hungary, Moldova, Romania. В червеният ъгъл, into the red corner, please welcome the boxer representing Russia, Nune Asatryan. В синия ъгъл, into the blue corner, please welcome the boxer representing England, Caroline Sarah Dubois. Чухте, уважаеми зрители, кои са двете финалистки в категория до 60 кг при девойките. Нуни Асатрян в червено от Русия ще се опита да донесе втора шампионска титла за представителите на сборния. Срещу нея обаче ще има така доста екзотично. Ето това е Нуни Асатрян. Според фамилията така да има нещо арменско в нейния происход, докато ето това е атрактивната Каролине Дюбуа, представителката на Великобритания. Нуни Асатрян имаше късмет да почува на 8-ми на финалите, на четвърфиналите се справи безапелационно с 5 на 0 срещу Виктория Матеш от Унгария. Също с 5 на 0 прегази Хюсни Калсир от Холандия на полуфинала, докато Каролине Дюбуа също убедителни успехи до момента. 5 на 0 срещу Вилма Витанен на Финландия на 8-ми на финалите. 5 на 0 срещу Илона Серембио от Германия. И 5 на 0 и на полуфинала срещу украинката Амина Аврамова. Така че до момента са повече от убедителки. Двете боксерки по пътя си към финала. Начало на тази среща, спор за титлата в категория до 60 кг. Нуни Асатрян в червено срещу Каролине Дюбуа. Наистина мисля, че ни очаква доста по-интересен двобой след доста скучния финал в категория до 57 кг. Сега се надяваме тук и Асатрян и Дюбуа да покажат най-доброто. При подрастващите. Това е пети финал от последния ден на Европейското първенство по бокс за младежи и девойки в столичната зала София, което наблюдавате вече цяла седмица на живо в ефира на B1B Action TV. Ще напомня, че предстои вечерна сесия от 18 часа, където отново ще стискаме палци за три от нашите момчета. Ергонал Себайтин Сабри, Ясен Радев и Николай Маринов. Първите три категории винаги сме имали много таланти в при най-леките. Видяхте преди малко един от олимпийските ни шампиони при тези категории, Петър Лесов, който в момента е треньор на голямата ни надежда Станимира Петрова, която пък се състезава за Варненския клуб, където президент е друг олимпийски шампион при най-леките, Ивайло Маринов. Даниел Асенов, Киркор Киркоров, по-далечно минал от Сачо Андрейковски, който беше един от моите любимци. Особено в паметните му битки на Странджата срещу кубинските представители, най-вече срещу Ерера. Да не ги изборявам всичките. Но България винаги е имала много силни боксери при най-леките. Вече сме към края на този първи минут между Нуни Асатрян и Каролине Дюбуа. Технично добра игра с тяло, добри изкиважи от страна на Дюбуа. Поизгледаха се страшничко след гонга. Сега ще се починат
спокойни са в британския лагер, докато залагат на масажа в руския. Да видим сега. Като си спомняхме за най-добрите ни боксери от близкото и далечно минало при най-леките. Да сме изпуснали някой добра атака. Дюбоа е боксерката с по-дълги крайници. Вижте как танцува с краката. Засечена бе на два пъти, обаче от Асатрян. Тя е по-мощната, по-здрава физически състезателка. Втори раунд. Раунд 2. Ето тук първа по-сериозна серия от страна на Нуни Асатрян. Дюбоа обаче ни остана длъжна. Тук в близкия бой. Опита се да възстанови статуквото. Бърза и рязка лява ръка има Дюбоа. Сега една здрава прегръдка, нито и от двете не се пуска. И чака ги достатъчно италианския рефер на ринга, за да ги раздели. Добър 10, много хубав апперкът вкара тук Асатрян в брадата на Дюбоа. Изненада е. Бе тръгнала на контратака. Сега много добре с два бързи десни прави Дюбоа. Връща това, което бе инкасирала преди малко. Равностоен сблъсък. Много силно лява круша на Дюбоа тук. Залитна дори. Асатрян. Вижте как сменя гарда на няколко пъти представителката на Великобритания. Разнообразна е. Байстрея от руския лагер се по-бързо иска да заиграе Нуни Асатрян. Що ми го казват постоянно, значи може. Сега и тя свали гарда. Провокира своята съперничка да я атакува. Добре, обаче с хубави уклони вляво и дясно. Дюбоа се измъква от атаките на рускинята. Последни 30 на секунди на този втори рунд. Размина се тук Асатрян с едно попадение. По един десен се разминиха и двете. И ми живнаха малко през този втори рунд. Мисля, че са напълно равностойни, така че всичко ще се реши в последните 3 минути. По традиция. По-бърза е Дюбоа, но по-тежки пък са ударите на Асатрян. Значи ще видим дали бързината или силата ще доминират в този финал. Пети от днешната програма в категория до 60 кг. На вашите екрани в синия гъл Каролина Дюбоа за Англия срещу Нуни Асатрян от Русия в червения. Ето ги отново и най-интересните моменти от този втори рунд. Поглеждам надолу към финалистите в следващите категории. В 64 кг ще видим Англия срещу Германия на финал, 69 Италия срещу Унгария, 75 Литва срещу Турция, 81 Турция срещу Англия и при най-тежките над 81 кг отново Турция срещу Украина. Така че колкото да е изненадващо, трети и последен рунд. Няма повече представителки на Русия. Странно. Сега обаче да видим какво става в този трети рунд.
Ето приканва Сатрян своята съперничка да я атакува. Виждате как тотално е свалила гарда, обаче Дюбуа не се хваща на въдицата. Също държи необходимата дистанция и изчаква тя да изгради атака. Сега Тушо страна на Асатрян, Дюбуа е на земята. И тук ще бъде трудничко на съдиите. Равностойни са двете. Много добри състезателки. Заслужено са финалистки в тази категория. Много показва част от много бързата си лява ръка Дюбуа. Рускинята изчаква, както се казва, да се намести своята съперничка. Ето отново виждате колко демонстративно я приканва. Не се хваща Дюбуа. Минута и половина до края на този финал. Ето тук добра серия сега на Дюбуа. Върна обаче Асатрян отново. Още един много хубав десен прав попадна в лицето на англичанката. Навери се сега малко повече. Ще бъде предупредена неофициално. С усмивка го прави италианския рефер. Много технично. Навлизане вече в последната минута. Тук според мен вече би трябвало да се реши всичко, ако една от двете вземе инициативата и тръгне малко по-смело напред. Тук два тежки удара на Нунен Сатрян. А от руския лагер непрекъсно се чува вперед. Прави го Сатрян, но пък и добре и опонира Каролина Дюбуа. Последни 20 секунди. Попадна още един десен в целта тук на рускинята. Веднага върна ляв Дюбуа. Финалния акорд на тази среща. И с тази прегръдка ще завърши всичко. Трудно ще определят съдиите. Вдига ръка Сатрян. Вдига и Дюбуа. Тук, честно да си признае, не видях някой от тях да вземе надмощие, но да видим какво ще решат специалистите. И чия ръка ще вдигне италианския рефер. Победител по точки с неединодушно решение на съдиите. Winner on points by split decision, the boxer from the blue corner. Caroline Sarah Dubois, representing England. Не е доволна Нунен Сатрян. Виждате ръката на Каролин Дюбуа. Явно техниката и бързината е впечатлила с 4-1 съдийски гласа. Англия печели първата си европейска титла, докато полуките остават за сборния. Две финалистки, злато за Кантемирова и сребро за Нунен Сатрян. Виждате сега последните секунди на този двобой. Очаквахме много повече и от двете. Но, в крайна сметка, повтарям още веднъж, бързината на Каролина Дюбуа бе предпочетена от съдите пред силата и мощта на рускинята Нунен Сатрян. При девойки в категория до 64 кг. Балът номер 305 in Women's Youth Light Waterweight category. Рефер на срещата, рефери Гинтерас Нюкста, Литуения. Джаджес, Азербайджан, Румения, Украина, Израел, Латвия. В червения ъгъл, into the red corner, please welcome the boxer representing England, Джема Пейдж Ричардсън.
В синия ъгъл, into the blue corner, please welcome the boxer representing Germany, Stephanie von Berch. Вече дойде време и за шестия финал в днешната програма в категория до 64 кг. При девойките чухте съперничките, англичанката Джема Ричардсън в поход за втора титла за острова. Червено срещу нея в синия ъгъл, Стефани фон Берг. Ето на вашите екрани Джема Ричардсън. Три убедителни победи до финала. На осми на финалите срещу Евелини Гейро от Ирландия с 5-0. Също с 5-0 срещу Мария Берестенева от Русия. Начепва финалите и на полуфиналите отново пълно сарийско единодушие над Евелина Тайми от Финландия, която ще видим с бронзовото отличие след малко. От своя страна пък Стефани фон Берг. На осми на финалите се справи с 4-1 сарийски гласа над италианката Сабрина Ер Ракикои. На четвърфиналите Гизем Йозер от Турция бе преодоляна с 5-0, а доста трудно вчера в полуфиналния двобой се справи с украинката Амина Болак. Така че Джема Ричардсън е по-убедителната до момента, но виждате каква огромна разлика в ръста. Тук би трябвало вече да видим нещо така... Нова версия на Давид срещу Голият. Много високата Стефани фон Берг срещу ниската и бормена Джема Ричардсън. Да видим. Ще успее ли да използва огромното си превъзходство на дългите си крайници германката. Виждате как си е вкопчил своята съперничка Джема Ричардсън и опитва да пласира някой удар. Сега успява един хубав ляв. Прав попадна в лицето на Ван Берг. Може би изглежда леко изненадана тук германката. Защо публиката стартира и скандира бойния вик на исландците. Може би Джема Ричардсън има някакви корени от островната държава. Определено обаче тя е по-активната в тези първи две минути от среща, докато фон Берг все още се нагажда към кривия стил на своята противничка. Повече усилия и сили изразходва обаче британката до тук. А определено фон Берг не може да използва. Ако успее да я държи на прилична дистанция, да нанася удари, да пробива защитата, но виждаме, че сега Джема Ричардсън е тази, която налага своя стил на игра, успява да съкратира стоянието между двете и да пласира, макар и рядко точен удар. Последни 40 секунди на първия рунд. Влиза с главата напред Джема Ричардсън. Сега не официално, но може би ако продължава така, ще бъде предупредена и официално. Сега успя фон Берг да вкара един ляв прав. И няма нужда от такива ситуации. Край на този първи рунд не особено привлекателен. Виждате, много високата германка е Стефани фон Берг.
и доста по-нисичката от нея. Джема Ричардсън. Много здрава подкрепа за представителката на острова. Няма такава във Вонберг и трябва да разчита и цяло на себе си. Seconds out. Джема Пейдж и Ричардсън в червено срещу Стефани Вонберг в синьо. Финал категория до 64 кг при девойките. От столичната зала София наблюдател отново в ефира на B1B Action TV. Продължава да налита Джема Ричардсън, както го направи преди около 10 минути и Ниан Фей, и стигна до титлата. Явно сериите предпочитат. Сега е един доста така нечист удар в тила на Вонберг от страна на Ричардсън. Не бе забелязан той от рефера. Ето, добро попадение тук. Макар и рядко успява англичанката да пласира. Трябва да се поразиграе Вонберг, ако иска да стъпи на най-високото стъпало. До момента се задоволява единствено с единични удари и да парира атаките на своята опонентка. А, извинявам се, уважаеми зрители, преди малко ми се е сторило, че чух Айсланд. Агитката на Бундестима подкрепя Вонберг с Дойчланд. Значи не особено добре се чува. Така че наистина подкрепата е за Вонберг, но пък до момента нищо не носи. Тоест, тя е длъжница на агитката, която я подкрепя. Доста мощно и то. Едва ли в началото на финалите е имало такава силна подкрепа за някои от двете финалистки. Сега отново Джема Ричардсън е тази, която опитва да диктува темпото. Още един удар в целта за британката. Сега опит за въпрекът на Вонберг. Почти се получи, казвам почти, тъй като до някъде бе париран от боксерката в червено, която движи непрекъснато. Ето сега Вонберг отново успя с дългата си ръка да стигне до целта. Но и този втори рунд не носи нищо. Отново Вонберг е в последните 30 секунди, вкара няколко удара. Германката. Да видим сега в последния трети рунд. Ще има ли промяна? Ето виждате, непрекъсна е такова стилна Джема Пейдж Ричардсън в червено. Докато трябва малко да се ядоса, ето видяхте сега, след като получи два удара, един е не особено чист. Стефани Вонберг се поотпусна малко, но сигурен съм, че може и още. Трети и последен рунд. Раунд 3. Да видим сега отново. Джема Ричардсън е тази, която тръгва в атака. Джема
за втори път, за сега неофициално е предупредена от рефера на ринга британката за сега се завъртя малко около уста си и падна на земята Джема Ричардсън. По-мудна привидно изглежда високата Вонберг. Недоволства тя от не особено чиста игра на своята съперничка, но в същото време може да сътвори доста повече неща в атакуващ план. Има данни, но не до момента. Сега доста комична ситуация. И двете на земята. Пак объркваме спортовете тук. Виждате как влезе веднага след прекъсването Джема Ричардсън. С две добри попадения още веднъж. И вчера в полуфинала не ми направи особено силно впечатление. Наистина срещу украинката Амина Булак. Дори си мисли, че ще загуби германката, но все пак бе предпочетена. Сега мисля, че може много повече, но пък Джема Ричардсън си продължава в същото темпо. Най-сетне, точен в лицето на британката. Виждаме, че от немския лагер вече приканва да тръгне по-смело напред. Последни 30 секунди. Ако вяла и апатична ми се струва Стефани Вонберг. Едва ли това е най-подходящото срещу толкова по-ниска съперника в близък бой да опиташ удари в трупа. А това предупреждение вече отново успя сега да пласира един, още един удар Джема Ричардсън. Ами едва ли ви е харесал този финал? Категория до 64 кг. Дига ръце и Джема Ричардсън и нейния щаб. Сега вдига ръце Фонберг. Мисля, че може би с малко, но англичанката трябва да бъде предпочетена, но да чуем сега какво е официалното съдийско решение. Победител по точки с неединодушно решение на съдиите. Winner on points by split decision from the red corner, the boxer representing England. Джема Пейдж Ричардсън. Да, отново бе предпочетена по-атрактивната игра. Джема Ричардсън не спря да атакува, макар и не там чисто. С 3 на 2 съдийски гласа, много спорвано наистина. Латвийския съдия, в крайна сметка, е този, който е наклонил везните. Така че втора поредна титла след Каролина Дюбуа за Британия и Джема Ричардсън е носи. Виждате сега най-интересните моменти, а среброто остава за Стефани Вонберг. Казах ви, че няма как да разчита на успех с тази доста по-пасивна игра, въпреки огромното си ръстово превъзходство.